скучно ми е, знам какво да правя. Моля ви, това е скучно. Играчки? Не, не съм за тях. Пазали! Може би сега ще ми е по-интересно. Какво става? Какво е това? Има толкова много еднорози, бели картинки, хвърчела. Галина Прес. Книжка с пъстри цветове и интересни картинки. Неонови цветове, то това е магия! Подходящи за деца от 4 до 400 години. Поръчайте сега, за да не съжалявате после.